Общинско дружество ще се занимава с негопочистването в Община Маглиш. Съобщи и на прес-конференция заместник мета доктор Душо Гавазов. тази година Община Маглиш започва сама да предлага на своите жители услугата с негопочистване, защото имахме горчивия опит от предходната година, когато единствената фирма, явила се на проведената от Общинска администрация обществена поръчка, изпечелила тази обществена поръчка, ни изненада в деня на най-големия снеговалеж, като ни изпрати. Нито една машина, нито един работник нямаше една лопата дори по улиците на нашата община. Затова решихме от тази година общината да започне и сама да изпълнява дейността с него почистване, като това е възложено на общинското дружество Маглиш 2004-ЕОД, което е с 100% общински капитал и разбира се е дружество, което е регистрирано по търговския закон. Дружеството разполага с необходимата техника. Общинското дружество е закупило два комбинирани писакара. Това са хубави, модерни камиони, сравнително нова година на производство, оборудвани с гребла и писакари, описачители. Отделно имаме мултифункционален багер с гребло, който смятаме да използваме, анализирайки това, че общината е планинска и че голяма част от улиците са тесни, така че има нужда и от по-малка снегопочистваща техника. Общинското дружество е изключило договор с фирма, която притежава многофункционален багер и камион с гребло и описачаващо устройство, което ще поеме почистването на високопланинските села. Имам предвид Радунце, Селце основно и Сливито. Когато казвам, че ще поеме тези маршрути, го казвам малко условно, защото всички вие знаете какви са проблемите, свързани с тези пътища. Друга функция на общинското дружество е сметопочистването, каза още заместник метът. Решихме и в всяко от високопланинските населени места бяха предоставени между 10 и 20 пластмасови кофи тип мева, 240 литра, а в село Сълце освен кофе пластмасови тип мева, са предоставени и 10 контейнера от 1100 литра, които също са пластмасови. И идеята е, поради лошата инфраструктура и с оглед на това, че предстоят зимни месеци, идеята е по-рядко смето камиони на общината да циркулират по тези високопланински места и пътища. По отношение на снегопочистването заместник метът допълни, че общината има готовност и подписани договори с представители на земеделските кооперации, които при необходимост да окажат съдействие при обилни снеговалежи в почистването на населените места в регулация.